Питка. Сега по най-обикновена с брашно, с яйца, с мая. Първо си прави кваса, с маята си я, с водица малко си я разтопявам, слагам малко захар, после слагам брашно и оставам го да втаса. След като втаса, допълнително слагам яйцата, слагам олио, слагам малко оцет, солчица, за да може, после пак го набисам, оставам го пак да втаса половин час и след това вече като стане готово, вземам точилката, разделям на 6-7 парченца такова и ги разделя липсовидни, слагам вътре олио, слагам масълце, навивам, връзвам на възълче и се нарежам в тавата, пак я оставам да втаса. След като втаса вече, е готова, нали, там един пръст два да остане, като туря в печката, тя допълнително се надига и се изпича за 20-30 минути и това е. Проект Валорификаре култури аутентиче пентру туризмо трансфронталиер есте кофинансат де Униона Европеена прин фондо Европеен пентру дезволтаре регионала ин кадру програму Луи Интерек Чинча Румания Булгария.